време и за пролетно почистване. Здравейте, сладури! Добре дошли в канала ми! Аз съм Ася и днешното видео, както разбрахте от интрото, ще бъде на тема Hacks and Tricks за пролетно почистване. Тоест ще ви дам някои много лесни съвети, които ще направят почистването ви много по-забавно и ще го превърнат така в едно приятно занимание. Това са нещата, които лично аз правя всеки път, когато чистя, така че се надявам да ви бъде полезно видеото. Останете с него до края, защото ви обещавам, че ще бъде и забавно. Ако се чудите защо съм в този аутфит, то защото, както знаете, аз съм психокомицин по природа, факт, хухавел съм и много обичам, когато почиствам дома си, да си пускам любимите си песни на Дисни. Едни от моите фаворити са песните от Ариел, от Аладин, разбира се, които така ми звучат на заден план и, честно да ви кажа, ми създават страхотно настроение, макар и да звучи инфантилно. В допълнение към тази прекрасна музика, обикновено си слагам полата на Мини и тези уши, просто защото наистина ми носи настроение и това е нещо, което така ме кара да се чувствам по-добре. Така че първият ми съвет към вас е: пуснете си хубава музика, не е нужно, разбира се, да се обличате като клоуни докато чистите, но направете нещо, което да ви създаде приятна атмосфера в дома, за да се настроите на позитивна вълна. Вторият ми съвет към вас е, за да направите чистенето си забавно, да сложите мопове върху джапанки. Аз лично си направих това абсолютно сама. Знаете, този вид мопове, които се продават в магазините за домашни потреби, просто купих два, изрязох. Значи ще съставя нов речник в български език. Изрязах долната им част, ето така, и ги залепих на един чифт джапанки и трябва да ви кажа, че е изключително забавно. От тук насетне, като си пуснете хубава музика, можете танцувайки да измиете пода, което понякога не е много приятно занимание, но този метод работи страхотно и наистина е много добър. Че е много важно с какъв препарат почиствате дома си, защото тези, които се продават в търговската мрежа, обикновено са много вредни както за вашето здраве, така и за здравето на вашите домашни любимци. Ето защо аз си правя един напълно естествен дезинфектант за почистване на пода. Този дезинфектант съдържа 2/3 гореща вода, 5 стръка суха мащерка и 1/3 оцет, който дезинфекцира страхотно, и с него напръсквам моповете си и съм аз. Между другото, спрея работи прекрасно и за почистване на библиотеките и праха в къщи и остава много приятна миризма заради мащерката вътре. Така че да, това е един добър съвет от мен за здравословно и еко почистване. Един прекрасен метод за това как да дезинфекцирате своите кърпи в банята, независимо дали те са за лице, крака, на кучето или каквото и да било. Знаете, че ако държим кърпите си в влажно помещение, обикновено колкото и да ги перем, винаги имат една неприятна миризма, която се получава, ако ги държите в влажно място. Затова един начин, който съм намерила и работи безотказно на 100%, е да ги изпирам веднъж в месеца в пералнята, само единствено с 2 супени лъжици сода бикарбонат. Тя се слага директно в барабана на самата пералня и перете без абсолютно никакъв препарат на много висока температура. След това ги оставате да се изсушат добре и ви гарантирам, че след подобно изпиране кърпите по никакъв начин не миришат лошо вече. Тук насетне можете да си ги перете с препарат колкото си искате, но е важно поне веднъж в месеца да правите това, защото наистина е много добър метод, който работи. Един лесен и забавен начин да си съберете разсипани маниста или фиби, нещо, което имате разсипано на трудно достъпно място в дома си. Обикновено, когато тръгнем да помитаме маниста, например, те се разпиляват и става една дълга и безкрайна метаческа дейност, която лично аз предпочитам да си спестя. Ето защо това, което правя, е да нанижа един от най-секси чорапите си в гардероба, които притежавам, да го нанижа на крайника на прахосмокачката и след което я включвам и по този начин събирам всъщност разсипаните маниста. Само не забравяйте, че трябва да хванете най-напред чорапа, преди да изключите прахосмокачката, за да не си разсипете отново манистата, но трика е добър и работи за подобни случаи. Следващия ми съвет е свързан с почистването на плюшените играчки в дома ви, ако имате такива, разбира се. Аз естествено имам доста, защото съм си инфантил по природа, както знаем, така че плюшените мечки трябва периодично естествено да бъдат почиствани от пръха. Това, което правя аз, е да използвам уредчето за почистване на косми и боклуци от дрехи, защото по този начин хем правите масаж на мечката, хем я почиствате. Сега тук може би има нещо, което трябва да вметна. Аз като цяло имам едно вярване от дете, че когато изляза от вкъщи или заспя, мечките правят парти у нас, т.е. наистина вътрешно си мисля, че те носят някаква душа,
което според мен няма да спра да вярвам дълбоко в себе си до дълбоки старини. Както и да е. Да, ето защо не ми е приятно да ги тупам през балкона и да ги бия, защото така просто не ми е приятно да го правя. Последният ми почиствателен съвет е свързан с дезинфекцията на тоалетната. Лично на мен винаги ми е много досадно да си чистя тоалетната, а и тези две ръце, както виждате, не са пригодени за това. Ето защо намерих в интернет една безотказно работеща рецепта за бомби за тоалетна, които си направих абсолютно сама. Да, те изглеждат като къпкейкчета, виждате сами. Правят се по много прост начин. В леген или канче забърквате една чаша сода бикарбонат, четвърт чаша лимонтозо или лимонена киселина и една супена лъжица или супена лъжица и половина препарат за почистване на тоалетни. Цялото това нещо се разбърква много хубаво. В началото шупва, но после се слепва. Слагате го в някакви забавни форми за къпкейкове, които имате, и трябва да го оставите да престои така около 6 часа. След това вашите бомби са готови и може да ги ползвате цял месец. Пускате ги в тоалетната, те се изригват и дезинфекцират прекрасно. Така че методът е изключително симпатичен и забавен освен това. Както можете да си представите, Рафаел Ленев изобщо не обича да чисти, но ние с него водим едни преговори тук от известно време, защото всъщност аз намерих в интернет едно куче, което върши цялата домакинска работа и е наистина невероятно. Виждате в момента неговите кадри. Рафи гледа и се учи всеки ден и в момента правим обучение за това той да се научи да извършва всички тези процедури сам. За сега, докъде си, Рафи? Така са звездите. А виж го Джак Ръсела как работи. Това бяха моите съвети за пролетно почистване. Надявам се да са ви били забавни и полезни. Напишете ми в коментар кой от тези трикове ви се е сторил най-смешен, защото съм сигурна, че сте се забавлявали. И може би някой от вас не вярва, че аз наистина използвам тези неща, когато чистя, но истината е, че го правя. Което сигурно наистина съм луд човек. Много хора ми го казват. Може би трябва да се замисля, но пък живота ми си е чудесен по този начин, така че не възнамерявам да променям това в скоро време. Много ви обичам, хора, не забравяйте да натиснете камбанката до бутона Subscribe, за да получавате нотификация всеки път, когато публикувам ново видео, т.е. всяка неделя в 9 сутринта. Обичам ви, абонирайте се за канала ми, ако харесвате видеята ми, дайте по един лайк нагоре и ще се видим пак следващата неделя. Чао!